Чудесно е, че можем да бъдем заедно на седмото, както уточним събиране вече, на тая поредица за пуританите, пуритански вечери, което събиране, които са посветени на оценяването, на изучаването и, което трябва да ни води към благодарност към Бога за това голямо наследство, което е дал Той в църквата си, чрез живота, творчеството на тези хора, които чрез Неговата благодат са служили в поколението си, за да изпълнят Божията цел. Много се радвам, че моят приятел и съработник Илия Маринов е човек, който ще изнесе тая лекция днес за добрия доктор Мартин Лойд Джонс. Нека преди обаче да чуем за живота и за Божието, делото на Божията благодат в неговия живот, да се помолим и да издигнем нашия Господ в молитва и в сърцата си да издигнем пред престола на благодата. Нека се молим. Нека да бъде вечна слава на Тебе, Отче, Сине и Святи Дух. Ние Ти благодарим, Боже наш, за Твоята верност, за Твоята заветна любов, за това, че поради Твоята воля и чрез Твоето благоволение сме събрани в името на нашия Господ, за да слушаме за великите Твои дела на земята, в живота на нашите предци във вярата. Молим се, нека нашите мисли, сърцата ни да бъдат фокусирани върху Тебе, върху наистина Твоето действие и да бъдем насърчени за това, че Ти си същия вчера, днес и завинаги, и както си бил с тези наши родители във вярата, ще бъде с нас да вършим за Твоя слава делата на вярата в това поколение, да продължим делото на Евангелието и да предадем на нашите деца. Молим се да благословиш Илия, Боже, да сподели с свобода, с така и да бъде насърчен в това време на презентацията, да благословиш нас чрез това, което ще чуем и наистина да бъде издигнат Господ Исус Христос за всичко. Да. В Неговото свято име се молим. Амин. Амин. Първо да изкажа моята благодарност към това, за това, че съм поканен да бъда между вас. И за нас с жена ми е винаги огромна привилегия да бъдем между еднакво мислещи брати и сестри. Днес темата е живота и делото на Мартин Лойд Джонс. Но преди да пристъпим към живота на Мартин Лойд Джонс, от който можем да научим много, искам да обърнем внимание на един кратък пасаж от Божието Слово, който ще ни фокусира върху това кой е бил Мартин Лойд Джонс и какво той олицетворява, така да се каже. Пасажът се намира в книгата Езекиил от Стария Завет и там 37-та глава, първите няколко стиха. Ръката на Господа беше върху мен и ме изведе чрез Господния дух и ме постави насред полето, а то беше пълно с кости. И ме преведе наоколо покрай тях и ето бяха твърде много по лицето на полето. И ето бяха твърде сухи. И ми каза, сине човешки, могат ли да оживеят тези кости? И казах, Господи Боже, ти знаеш. И ми каза, пророкувай за тези кости и им кажи, сухи кости, слушайте Господното Слово. Така казва Господ Бог на тези кости, ето ще направя да влезе във вас дихание и ще оживеете. И ще сложа върху вас сухожилия и ще направя да ви израсне плът. И ще ви покрия с кожа и ще дам дихание във вас и ще оживеете и ще познаете, че аз съм Господ. И пророкувах, както ми беше заповядано. И настана шум, като пророкувах и ето брожение и костите събраха кост с коста си. И видях и ето по тях се появиха и сухожилия, и израсна плът, и кожа ги покри отгоре, но дихание нямаше в тях. И ми каза, пророкувай за диханието,
Пророкувай, сине човешки, и кажи на диханието, така казва Господ Бог. Ела дихание от четирите ветрища и вдъхни върху тези убити. И те ще оживеят. И пророкувах, както ми бе заповядано. И диханието дойде. Амин. В този текст, когато се подготвях за този семинар, в този текст виждах от една страна как Бог издига в Стария Завет пророк Езекиил, но от друга страна видях как Бог издига Мартин Лой Джонс на посредата на това поле от сухи кости, което всъщност е било Великобритания по негово време. Когато говорим за Мартин Лой Джонс, трябва да си представим Езекиил в долината на мъртвите кости. Синклер Фъргюсън, бележит проповедник и пастор, говори за Мартин Лой Джонс и казва: тук ние се срещаме с истинския Езекиил на 20 век, стоящ в тази пустиня, която е била Великобритания в следвикторианската ера. Тези кости са били много наброи и много сухи. Напълно помрачителен сценарий за простото око. И Бог се обръща към този човек и пита: могат ли да живеят тези кости? Той не се усъмнява в Бога и не казва, не си позволява да предполага относно това, което Бог би извършил. Нито пък си позволява да каже: да, тези кости могат да оживеят. Но той казва: о Боже, ти знаеш. Това беше Мартин Лой Джонс. Доктор Джон Макартър също продължава да говори за Мартин Лой Джонс и казва: ако някой влезе в офиса ми и види всичките книги в библиотеката ми, много от тях са написани от доктора. И ме попита: кой е Мартин Лой Джонс? Аз бих отвърнал: най-великият проповедник на 20 век. Най-великият проповедник на 20 век. Арси Спрол казва за Мартин Лой Джонс: вярвам, че Лой Джонс през 20 век е бил това, което Спърджън е бил за 19 век, а Джордж Уитфилд е бил за 18 век. Най-добрият проповедник на своето време. Като агне и като лъв, ревящо тамвона, проповедите на Мартин Лой Джонс са пълни с прослава, доксология, теология, триумфираща и вземаща връх в личността на проповедника. Който беше Мартин Лой Джонс. И пленяваща неговите слушатели. Иън Мъри, автор на Забравеният Спърджън. Други коментатори и хора, които са живели по времето на Лой Джонс, говорят за него последния начин. Имаше неотложност, незабавност в неговата презентация на Божието Евангелие. Не е било все едно слушаш човек, който говори за някой, който не е в стаята, но който по средата на проповедта си отива и носи тази личност сред църквата. И ти се сблъскваш с Бога и трябва да вземеш решението сега, без никакво време за отлагане. Брати и сестри, много хора говорят за пуританската ера и за края на пуританската ера и те отбелязват, че Джонатан Едвардс е последният пуритан. Много назовават края на ерата на пуританите и го свързват с Джонатан Едвардс като последният пуритан. Аз смятам, че Мартин Лой Джонс е последният пуритан. Ние имаме много какво да научим от него. Не само от неговото богословие, но и от неговото посвещение и любов към Божието Слово.
Иън Хамилтън, който също е един от бележиците проповедници в Шотландия, по наше време казва: исках да проповядвам като него, но не само да проповядвам като него, но и да живея като него. Живота на Лой Джонс обославя това, че той е проповядвал Божието Евангелие, но от друга страна го подчертава и казва, че той всъщност е живял това Евангелие, което той е проповядвал. Не само да проповядваш Евангелието, но и да живееш Евангелието. Това са само някои от бележитите цитати относно Мартин Лой Джонс. Но кой е Мартин Лой Джонс? Човек, който е бил, който е учил да бъде лекар, но е усетил призива Божий да стане хирург на човешките души. Проповедник, диагностик. Проповедник, който първо пита въпроса: какво предизвиква това нещо в човека? Какво предизвиква агонията в човека? И какво предизвиква греха в човека? Неговото проповядване се е обославило последният начин. Тълкователно, проницателно, диагностично, търсещо душата, променящо живота, проповядване. Роден в Кардиф, Уелс, Великобритания, на 20 декември 1899 година. Средният от трима братя. Роден в семейството на търговец на млечни и месни продукти. Баща му се е занимавал с търговия, а майка му е гледала децата. На 6 годишна възраст, поради бизнес причини, семейството се мести от Кардиф в малък град в южен Уелс. Лагаето. Но в Божието провидение, значи, семейството се е преместило поради бизнес причини, но в Божието провидение е имало доста по-големи причини. Известният уелски проповедник и пастор от 18 век Даниел Роланд е бил роден в Лагаето, в този малък град, в който Мартин Лой Джонс се мести. Пастир Даниел Роланд е бил роден там през 18 век, който всъщност е бил един от инструментите, които Бог използва в голямото съживление в Уелс през 18 век. Дори веднъж годишно е имало отбелязване на голямото съживление в Уелс. И веднъж годишно, в определен уикенд, е имало съживлително събрание, в което е имало проповядване на Евангелието в центъра на града. За тази задача в местното училище Мартин Лой Джонс е получил литература или книга, която му е дадена от неговия класен ръководител, която е била свързана с историята на града и голямото съживление. За първи път Мартин Лой Джонс се запознава с историята на методистката калвинистка църква в Уелс, която по-късно се преименува през ветеранска църква в Уелс. За първи път той се сблъсква с историята на града си, но за първи път се сблъсква с радикалните изповеди и какво означава да бъдеш християнин. До този момент Лой Джонс е познавал едно християнство, което е било напълно номинално. Напълно номинално. В семейство на номинални християни ти ставаш номинален християнин. Но за първи път, след като чете тази книга, която е дадена от неговия ръководител, той се сблъсква с този клон на консервативното християнство и той започва да бъде трансформиран дори преди Бог да спаси вечната му душа. Той започва да чете за изповедта на вяра от 1823 и дейците Даниел Роланд и Холуел Харис. Израства в семейство незаинтересовано от религията, но по-заинтересовано от политиката и бизнеса.
и парите, и икономиката, отколкото в корените, от които те са произлизали. Религията, християнството са станали, били традиция. Проповядването не е било библейско, а сантиментално. Но все пак Мартин Лой-Джонс е живял със съзнанието за жив Бог, който е работил и променил неговата страна Уелс ради само един век. На 14 години той става църковен член без истинска вяра в Христос, но със значителна почет към историята. Без реално приложение в живота му обаче. Това е време на изпитание и на задаване на въпроси към себе си. Кое е важно в живота и кое не е важно. Все пак подтикнат от семейството, все пак подтикнат от баща си. Той заминава за Лондон заедно с цялото си семейство, пак отново поради бизнес причини. И там постъпва да учи медицина в най-престижния университет по тогавашно време. Свети Вартоломей, болницата Свети Вартоломей, която е била университетска болница. И по тогавашно време, на 16 годишна възраст, ти си започвал да учиш висше образование. Първите 3 години са били съвсем нормални. Той изучава биология и химия и всички предмети, които са му трябвали за по-нататъка. На 16 години отива в Лондон да учи медицина в най-престижната болница университет в Англия и в целия свят. Под крилото, забележете, на лекаря на кралското семейство сър Томас Хордън. Лекаря на кралското семейство. Бързо Мартин Лой-Джонс показва логика в мисленето. Нещо, което той ще покаже в проповядването си и в пастируването си години по-късно. Той забелязва в него бърз прогрес в знание, в израстване в професията, в репутация. Но най-вече сър Томас Хордън забелязва брилянтност в диагнозите. Той е бил диагностик. Този, който прави диагноза. Един ден, когато член на кралското семейство е отишъл в Свети Вартоломей и Мартин Лой-Джонс все още е бил в началните години на своето образование, е имал практика първо да пуснат студентите да прегледат болните и след това самите лекари да дойдат и да си кажа тежката дума. Историята разказва за това, че имал пациент, който, на когото не му е била поставена диагноза. Дори самият сър Томас Хордън не е могъл да диагностицира този пациент. Мартин Лой-Джонс отива до пациента и казва на Хордън: той има проблеми с далака. Как може? Никой не знае дали той има проблем с далака. Не може да бъде доказано. В крайна сметка историята говори за това, че Лой-Джонс показва, че диагнозата му е била правилна. Той бива разпознат от Томас Хордън и взет под крилото му. През 1921 година той става личен асистент на лекаря на кралското семейство. Мартин Лой-Джонс се сблъсква с реалността на краткостта на човешкия живот и на пагубната участ, която го грози. От едната страна той вижда, че той лекува хора, но от друга страна, след като тези хора са били излекувани, той ги изпраща обратно в този свят и те погиват отново, връщайки се при него. История говори за това, че Мартин Лой-Джонс е почти обожествявал един от неговите професори. Но този патолог, който е бил обожествяван от Лой-Джонс, е бил видян един ден да плаче. Силно да ридае. Да има силна мъка.
Лойд Джонс отива при него и го пита, какъв е проблема? Ти си човек, който имаш всичко. И Бърнард Спилсбери отговаря и казва, напротив, привидно аз имам всичко, но аз съм беден по душа. Това преобръща мисленето на Лойд Джонс, защото той си мисли, че когато хората израстват по стълбицата на просперитета и в обществото, и в очите на хората, те имат всичко, те имат богатство. Но той осъзнава, че това всъщност не е така. Той си казва, ако този велик човек е в това състояние, какво му липсва? Това, което липсва и на мен. 1923-та е наистина обръщаща посоката за Мартин Лойд Джонс, защото през 23-та той за първи път посещава Уестминстър Чапъл или църквата Уестминстър в Лондон. И там той слуша проповед от Джон Хътън. Проповедник, който е бил поканен. И той казва следното. Да бъдеш християнин означава, че трябва да се родиш отново. За първи път той чува тази фраза и тази фраза е повратна в неговия живот. За първи път Лойд Джонс осъзнава, че християнството не трябва да бъде просто номинално, а трябва да обземе целия човек. Умът на човека, сърцето на човека, цялата личност. Дълбока тревога обзема душата му. След тези думи на Хътън, Мартин Лойд Джонс осъзнава нуждата от промяна и страх обзема душата му. В тези години, между 1923 и 1926 година, той преживява наистина кулминацията в живота си преди обращението си. В тези години той губи някъде около 15 кг само от тези въпроси, които са се блъскали, както той казва в неговата глава. И не са му давали мира. Не са му давали мира. Една вечер той бил поканен да отиде на театър заедно с поканен от група приятели от високата класа в Лондон, лекари, със студенти, нотариуси, които са били част от неговото обкръжение. И той е бил поканен да отиде на театър. Той се посвенил, не му се ходил въобще даже, но все пак решил да отиде. И имало покана за, така да се каже, парти след театъра. И след театъра те излезли точно пред Лестър Скуер или площад Лестър в Лондон, пред театъра Лестър. И там той говорил с тази група от хора, които са били от знатната класа, от високата класа. И си говорили за неща, които той въобще не, на които той въобще не обръщал внимание. На отсрещния ъгъл на улицата обаче е имало група. Когато излиза всъщност от театъра, в компанията на тези знатни приятели и колеги, той вижда на отсрещния ъгъл на улицата една малка група християни от деноминацията на Спасителната армия, които пеели химни. В този момент той идва до осъзнаването, че това са два различни свята, че той всъщност е в една игра на дърпане на въже и той е посредата на въжето, или той е самото въже. И все едно, че двата свята са го дърпали от двете страни. В този момент той идва до осъзнаването на това, че това са два различни свята и аз съм дърпан между тях. Тези хора представляват нещо различно. И той казва, това са моите хора. Това са хората, към които аз принадлежа. В 1927 година
придърпам към служението. Той осъзнава вече, че той не може да живее в този свят на блясък, в този свят на тази висока класа, на тези знатни хора, които са били част от неговото обкръжение, а той трябва да принадлежи на Бога. И той трябва да служи на Бога с цялото си естество до последния си ден. Притеснен, както казах, той губи много килограми и той е силно обезпокоен. За жалост не е подкрепен в началото дори от собствената си годиница. Но вътре силно в себе си той усеща желанието за проповядване, предизвикано от страданието му за погиващите души. Хората, които той до момента е лекувал и е лекувал телата им, той осъзнава, че Бог иска да го превърне в хирург на душите. До този момент той е помагал на хората здравословно, а сега е призован за духовна хирургия. Призован за пастирска служба в Южен Уелс, в наистина много малък град, Аберавън, така се казва градът, в малка, замираща методистка църква. Голяма част от жителите, мъжете на града, са били пияници. Нямало е огромна индустрия в града, било е наистина малък, беден град. Той описва Аберон като тъжно малко градче. Голяма бедност и наистина пиянство е било обзело града. Декември 1927 година той поема пастирската служба в този град. Януари 1928 се жени за годиницата си Бетани Филипс, също дипломиран лекар, която казва, когато мъжът ѝ взема решение, предизвикана от собствения си съпруг, аз няма да работя лекарската длъжност, защото ще бъда жена на Божият служител. Не е ли странно как Бог обръща живота на този човек? От Лондон, от този връх на лекарската служба, от Свети Вартоломей, от тази болница университет, до затънтен и мрачен град в дълбочината, в дълбоката провинция, в малката презвитерианска църква в Санфилд, в Аберон. От най-престижният медицински университет в дълбоката провинция. Ако до тук спрем и се опитаме да погледнем историята, единственият въпрос, който тази история ни предизвиква да се запитаме, е защо? Защо това трябваше да се случи? Отговорът е следният, защото Мартин Лой-Джонс е вярвал в единствения начин, по който хората идват при Бога. И това е чрез прокламацията на Божието Слово. Единственото нещо, което го е убедило да приключи с лекарската си служба и да приеме служението, което е от Бога, е заради това, че той е вярвал, че Бог спасява хората си чрез своето слово. Той е вярвал в силата на словото и в застъпническата молитва и е оставил резултатите на Бога. Това са били двете служения на неговата църква. Той постъпва през декември 1927, заемайки пастирската длъжност в тази малка църква, и първото нещо, което той прави. Първото нещо, което той е направил, е да разпусне трупата за драма и постановка. Първото нещо. По тогавашно време християнството е станало толкова традиционно, че църквата и деноминациите, всички видове протестантски и католически деноминации са се опитвали по всякакъв начин, всячески да привикват хора
да дойдат в църквата. Сформирали са се драма групи, постановки, групи за постановка и трупи, които са били повече театрални групи, отколкото групи, които да прокламират Божието Слово. По този начин църквите са се опитвали да привикват хората да дойдат до вяра в Христос. И тук идва един, който се опитва да развали цялото пиршество. Имало е огромна платформа на мястото по средата на църквата, на мястото на амвона в църквата, заемаща централното място, което е отредено на амвона и на прокламацията на Божието Слово. Мартин Лой-Джонс казва, това тук, на това тук не му е мястото, но го хвърлете в огъня. Нека изгори и върнете амвона на мястото, което принадлежи. Думите, които той казва, са истина. Са истина, защото това, което той казва, той практикува в следващите 30 години в своето служение. Тук е човек, който е нов в града, на нова работа, на нова позиция, с много малък или почти никакъв опит, който обаче има мандат, даден от Бога. Една идея, една посока на действие. И това е Божието Слово, проповядвано, така че грешниците да дойдат на покаяние. Мартин Лой-Джонс казва, ние трябва да насочим нашите усилия към нещата, които Новия Завет ни учи. Изключвайки всяка сила, идваща от плата. Той описва, че първите няколко години не е имало почти никакви резултати и хората дори са напускали църквата. Някои хора се обръщаха към мен и ме питаха директно в лицето, дали ние сме избрали точния човек. Но когато могъщата Божия сила падна върху този град и разцепи небето и падна върху този град, грешниците идваха и оставяха бутилките си при мене. Пияниците, които са повярвали в града, са оставили бутилките си в шкафа на Мартин Лой-Джонс. Не след дълго той е имал цял гардероб пълен с бутилки, уиски и ром. Той описва тези бележити резултати, дело на Божията благодат, и той ги описва и отдава единствената заслуга на Божието Слово, което е било проповядвано, и на застъпническата, съкрушаваща костите молитва, той казва. Хората, които са повярвали, чрез чуването на Божието Слово, са били призовани да се молят. Нещо, което ние трябва да правим по-често. Резултатите не закъсняват и много хора започват да идват и съживлението настава. Мъжете пияници, както казах, предават алкохола си, блудниците се връщат при мъжете си, разделените семейства се събират. Един от неговите съработници казва за Мартин Лой-Джонс, той влачеше хората в Божието царство. И не беше той, но Божието Слово, което вземаше връх над тях. Опозицията не закъснява и локалните лидери и пастири, чувайки какво той проповядва и на базата и на сравнението, на което се е проповядвало в него ден и в тогавашното време, се казват какво прави този човек. До някаква степен на репутацията му на образован лекар го предпазва от ударите. Но служители, които са разбирали какво е проповядвал, са се почувствали доста некомфортно от неговите проповеди. Мартин Лой-Джонс няколко години по-късно получава възможност за преподавателска дейност в реформираната консервативна семинария Бала
в Северен Уелс, но опозиция от неговия собствен град, от лидерите и пастирите, го възпрепятстват от вземането на тази длъжност. Тогава той се, след дълги години, той всъщност остава 13 години в този малък град и църквата от 26 члена става на 283. Представете си какво Бог може да извърши. Чрез един човек, който е взел от висшите еталони на обществото, който го е снижил със земята, на който му е дал мандатът и му е дал Божието Слово в ръцете. Той отбелязва, че неговото дело в църквата, в малката църква в Южен Лондон не е свършило. И той трябва да поеме нов път, друг път. Тогава той получава покана да проповядва в най-голямата независима конгрешанска църква, църквата Уестминстър или Уестминстър Чапъл в Лондон. По тогавашно време пастир на Уестминстър Чапъл или на църквата Уестминстър е не някой друг, но Ди Кембъл Морган, известният пастир-проповедник от 19 век. По тогавашно време Ди Кембъл Морган, доктор Морган, търси консервативен млад проповедник с разбиране за Божието Слово и с разбиране на Божиите декрети. И той кани Мартин Лой Джонс да проповядва. Само след една проповед той казва: ти си избран да бъдеш мой асистент за неограничен период от време. Доктор Морган говори за Мартин Лой Джонс и той казва: той се изявява с логическия си ум и ораторските си способности, които аз до момента не бях чувал. Мартин Лой Джонс през 1944 година е избран за първи пастир на църква Уестминстър в Лондон. Първите години той е бил като хит в Лондон. Както казва и Робърт Спрол, Лой Джонс е бил това, което Спърджън е бил през 19 век, един век по-рано. Буквално легенди са се носили за този млад проповедник, лекар, който е зарязал докторските си титли и е дошъл в Лондон да проповядва Евангелието. Историята говори за момиче, което е било от Южен Лондон, от знатно семейство, с родители, които са били християни, които преди началото на учебната година казват на това младо момиче: скъпа, искаме да те изведем на вечеря в централен Лондон, за да ти купим писалка, за да ти купим нужните учебници и да отидем на вечерната служба. Нека да чуем този известен проповедник. Тя казва: добре на всички тези неща, но скъпа, трябва да знаеш едно условие. Ние трябва да се наредим на опашка. Тя казва: опашка? По-скоро бих се наредила на опашка на улица Оксфорд, пред бутика на Бърбари, това е известна марка за чанти, но да стоя на опашка за църква, по-добре да отида на друга. Представете си, имало е опашки пред Уестминстър да се наредят за вечерната служба, за да чуят Мартин Лой Джонс. Виждаме, че тази млада девойка е била толкова ядосана и когато влиза в църквата, дочаква да влезе в църквата, тя казва: о, какъв е този нисък, ядосан човечец, който ми говори за Божия гняв и как аз ще горя в пъкала. По-късно същата девойка говори за това, че тя е продължила да посещава Уестминстърската църква и тя е била спасена от Божията благодат. Историите говорят и са не една за делото на Мартин Лой Джонс и за Божията благодат, която мощно е действала
в него. Буквално Уестминстърската църква е била център за проповядване. Ако някой иска да чуе библейско проповядване, вървете при доктора. Вървете при доктор Мартин Ллойд Джонс. Той ще ви говори за Бога. Проповядването на Ллойд Джонс се обославя с тези две думи. Огнена логика. Огнена логика. Пренасяме се през Втората световна война и виждаме Ллойд Джонс по времето на бомбардировките над Лондон, проповядвайки. Той не би се посвенил да спре Божиите думи да излязат от неговата уста и да каже на хората, нека да излезем да се обезопасим. Но той казва, ние трябва да чуем Божието Слово, защото това са последните думи, които някога може да чуем. Той казва за себе си същото, което и Ричард Бакстър казва няколко века по-рано. Проповядвам като умиращ човек на умиращи хора. Буквално бомбите са кръжели над Лондон и са опустошавали сградите около църквата, дори самата църква. Една неделя Ллойд Джонс се решава да проповядва на пълното Евангелие, но разделя Евангелието на две части. В сутрешната служба той говори за нуждата от спасение и за робството на греха. И той проповядва през сутрешната служба за нуждата от спасение и за робството от греха. Но между периода на двете служби има бомбардировки над Лондон и 10 човека от неговата църква умират. Той е буквално опечален. И той казва на Иън Мъри, който всъщност е негов съработник, казва: аз съжалявам за тези хора, защото ако някой от тях не е бил спасен, аз не бях стигнал до края на проповедта и не стигнах до силата на кръста. Той е бил изпълнен с дълбоко съжаление, защото някой от тези души е можел да погине. Някои от неговите съработници казват, проповядването на Мартин Ллойд Джонс е като излитащ самолет. Някои хора биха казали, защо въобще съм дошъл да слушам този проповедник? Защото отначало неговите проповеди са започвали по същия начин, както започва всяка една проповед. Нека се изправим, за да чуем думите на Божието Слово. Така се започвали неговите проповеди. Но когато чуваш проповедник, който е запален за Бога и Словото се е вкоренило дълбоко в него, той е напълно загубен в истината, казва Иън Мъри за него. Той е напълно погълнат от истината, защото тя го е погълнала и защото е по-голяма от него самия. Това беше Мартин Ллойд Джонс. Мартин Ллойд Джонс и неговото проповядване, както казах, е като излитащ самолет. И ти просто чакаш той да излети. Но когато излети, е нещо незабравимо. Ти оставаш без думи и се сблъскваш с реалността на живия Бог. Доктор МакАртър продължава да говори за Мартин Ллойд Джонс и казва, пред вас застава човек, който е напълно убеден в думите, които проповядва, без значение какво би му коствало неговата репутация или каквото и да е. Той би те убедил в неговата истина, просто само ако го слушаш. Някой попитал Мартин Ллойд Джонс каква е разликата между проповядване и преподаване. Той е отвърнал на този журналист, който го пита, ако ме питаш каква е разликата, означава, че ти никога не си чувал истинско проповядване. Истинското проповядване е включвало страст, логика. И тези неща са били в артилерията на Мартин Ллойд Джонс. Какво е проповядване?
огня на логика, той казва. Само колко по, колко, колко, колко влиятелна личност е бил той. Колко последователен е бил във всичко, което той прави. В своите битки той е бил непоклатим. В битката за Библията, когато е било време между евангелските църкви в Англия, той е бил непоклатим. И той казва, ние като евангелски християни трябва да застанем на върху Божието Слово и не трябва да помръдваме и милиметър. Само да забележим колко последователен е бил в проповядването на, своето, на Божието Слово върху Ефесяни, първата глава, той има 68 проповеди. Книга, глава от Библията, която се чете за 2 минути 18 секунди. Той има 68 проповеди. Британското издание Observer, неделно издание на вестник Observer, изпраща специален репортер в Уестминстърската църква с един единствен въпрос. Какво предизвиква всички тези хора, предимно мъже, да оставят своите дневни активности и да идват тук и да слушат този дребен човечец? Отговорът? Този човек те хваща и се справя с всички твои възражения, които ти имаш против Божието Слово. Той се справя с твоята душа. И докато той не, докато, докато духът ти и душата ти не са пленени от Бога, той не те оставя. Това е бил Мартин Лой-Джонс. Ревностен във всяко нещо, което той прави. И така пристъпваме след 25 години на служение. Това е буквално не може да се опише историята му. Историята на Лой Джонс не може да се опише с няколко изречения, не може да се опише с един час. Няма да ни стигне времето, за да изразим всичко, което този мъж, който е избран от Бога и издигнат от Бога и пленен от Божията благодат, е извършил. Последните дни на докторат. През последните си дни той не прави нищо по-различно, което е правил до този момент. Той проповядва Божието Слово във време и без време, и той никога не отстъпва назад. Буквално той се пенсионира няколко месеца преди да почине. Това, което прави всеки един, който е предан на Божието Слово. Той се пенсионира няколко месеца преди да е диагностициран с рак. Последната си проповед той проповядва през декември 1980 година върху Исус Навие в 4 глава. И той проповядва последната си проповед, прекарва повечето време с семейството си. И ако си мислим, че Мартин Лой-Джонс е бил само относно служение, а не относно семейство, ние грешим. Не случайно той е описан като последният от пуританите. Защото в неговото християнство е съвкупност от неговото богословие, което е предано на Божия суверенитет, на доктрините на Божията благодат, което е предано на оправданието чрез вяра, но което е предано и на семейството си, и на възпитанието на семейството си, и на теономията. Той е бил пълен християнин, както някои от пуританите биха казали. Последните си дни той прекарва с любимата до сърцето му жена. И той казва, през годините ти беше моята радост. И ти ме държеше през всичкото това време да извърша това, което Бог беше предопределил за мен.
Ти беше моята радост. Диамантът, както той я нарича. Неговият бисер. Той прекарва последните си дни в неговите прегръдки са били и неговите внуци. Ако имате възможност и сте запознати с филма на Медия Гратие, Животът и делото на Мартин Лой Джонс, силно ви го препоръчвам, защото там са свидетелствата на някои от неговите внуци, които и до този момент имат спомени за своя дядо. Мартин Лой Джонс умира на 1 март 1981. За неговото погребение идват хора от всички краища на света. За неговото погребение пристига телеграма дори от кралицата. Цяла Великобритания плаче, защото са загубили един от последните хора, които са проповядвали Божието Слово. След кончината на Мартин Лой Джонс, както казах, това е наистина последния пуритан. Защото аз съм видял Англия отблизо и знам, че след това, което той е извършил като дело, това, което Бог е извършил чрез него, цялата страна отива в либерализъм. Цялата страна е погълната от повърхностно християнство. И ние трябва да се учим от личността и делото на този човек. Защото ако не искаме това да застигне и нас, ние не искаме това да застигне и нас, но ние искаме от между нас да бъде издигнат следващия Лой Джонс, и следващия Едвардс, и следващия Калвин, и следващия Лутер, ако щете, на българското евангелско християнство. Така че трябва да се получим от личностите, които Бог ни е дал. И да отразяваме факта, че Бог ни ги е дал за наше изграждане, за наше назидание. Това е животът и делото на Мартин Лой Джонс. Така че нека Бог да ни благослови с делото на този човек, който е бил пленен от Божията милост и благодат и използвал до последния си ден от своя Господар. Нека Бог да им благослови. Амин. Сега мисля, че е време, в което ще имаме въпроси и да, всякакви дискусия да, като цяло. Въпроси, да. Има един епизод с един друг проповедник, който не е, да кажем, от нашия лагер. Муди. Да. Под много сходен епизод има, където той разделя проповедта на две. Осъдителна част единия ден или едната събота, не помня, неделя или събота, и другата е трябва да я довърши. Обаче става пожар и в него умират 100 човека или бяха нещо. Големи чикагски пожар. И да. Той не успява всъщност по същия начин да преди. Да, всъщност Муди е съвременник на Спърджън. Да, но той е арменянец и някой от месец. Всъщност той малко сме, много далече сме от Мартин Лой Джонс, но ако трябва да сме честни за Муди, той е бил изключителен дипломат. Защото са негови бележитите думи, че на външната страна на портите райски пише «Нека да дойде който желае». А от вътрешната страна е написано с големи златни букви, избрано преди създанието на света. Така че той между другото е бил поканен в църква Метрополитън от самия Спърджън, така че да. Някакви други въпроси или коментари. А кои са някои от любимите книги или нещо, което е впечатлило от тях? Ами, Кръстът.
Кръстът. The Cross. Това е книга, която е, в която тя е сравнително около 250 страници. Авторитетът имаме на български. Но най-бележитото нещо написано от едно от двете най-бележити неща, написани от Мартин Лой Джонс, са коментарите му върху проповедта на планината на нашия Господ Исус Христос. От 5 до 7 глава той има 600 страници. Коментари върху 3 глави. И второто впечатляващо нещо е неговите петъчни библейски изучавания, които той води за 13 години. 13 години той преминава през книгата Римляни и върху този скелет от библейски изучавания той пише коментарите върху книгата на Римляни. Но успя да го върши. Не, той успя да ги върши. Не, но успя да завърши цялата книга Римляни. Да, да, не успява да е завършен, но той завършва коментарите. И така, 13 години всеки петък е преминал през 16 глави, т.е. даже не успява да ги завърши. А лично нещо, което така, като тема ли отрязах нещо, което така се задълбало? Е впечатлил, така се запечатал. Ами, значи, пак казвам, той бил силно впечатлен преди да бъде новороден от историята на евангелизаторите на Даниел Роланд и на Харис. Това са методисти, калвинисти, които той звучи като оксиморон, между другото, но моля? Като дървено железо. Да, като дървено. Но всъщност не, защото ако трябва да бъдем честни, много хора казват, Джон Уесли е създателя на методизма, но всъщност е Джордж Уитфилд, който всъщност е бил модел за подражание на самият Лой Джонс. Лой Джонс е първият, който прави документален филм 45 минути, има го в YouTube за Джордж Уитфилд. Не случайно и аз избрах да... когато ме поканях ти, аз казах, Лой Джонс. И така. Съм чел в една ситуация на една голяма конференция по неговото време. Да. Мисля, че между 350-400 проповедника. Да. И когато излизат на почивката, може да се види шапка подобна на Лой Джонс и чадър. Така, просто тогава той е бил доста така, популярен и са ми искали да го имитират проповедниците. Да, вярно е. Нещо много интересно от кухнята е, че Мартин Лой Джонс, ако трябва да го погледнем днес, или т.е. ако трябва да видим Мартин Лой Джонс, той ще изглежда по един единствен начин. Той ще носи риза, елече, сако и шапка. И своя бастун, който той е носил винаги. Ако го видите на плажа, той ще бъде облечен по този начин. Да. Ако го видите от тях, той ще бъде облечен по този начин. Ако го видите на вълна, той ще бъде облечен по същия начин. И така, и много, много проповедници се опитвали да го имитират. Аз не знам дали познах, може би ако Кристиан нещо ме заговорил, но не разбрах. Той, когато, нали той учи за лекар, да. Обаче прекъсва тая професия и започва и става пастор. Да. Има ли някакво обучение формално преди това или... откъде и как тогавашно... знанията си, за да бъде толкова добър проповедник? Ами, с
само да кажа, че по тогавашно време, за да следваш медицина, ти си можел да започнеш от 14 годишна възраст. И той не е трябвало да учи предварително, за да стане лекар. Той за... За богослов не е учил. Но говорим се за човек, който е имал огромна библиотека и който е изчел повече книги, отколкото ние всички взети заедно. Човек, който е прекарвал всяко възможно време, четейки. Отново казвам, той е последният пуритан. Това, което Уитфилд е правил, докато е кръстосвал от Шотландия до Англия, в каретата си е да чете. Да. Това е правил Лой Джонс. Той е чел, той не е спирал. Той е бил за малко като спръджен. Той е бил, да. Това е интересно, Господ се издига. Ако правил имало такива семинари? Да, имало е. Това е, има и тезата, че всъщност пуританството не е приключило. Има различни идеи кога си върши. Аз вече си мисля, че в момента по цял свят, не само тук в България, по цял свят има едно възстановяване на интереса към пуританското богословие, към живота на пуританите и към това да бъде следван техния пример за всеобхватно християнство. Цялостно. Така че аз мисля, че Господ продължава да работи, да дава на народа си това разбиране, че Христос е Господ на всичко, или както е Ебрахам Кайпер казва, няма нито един квадратен сантиметър, да. Инч в цялото творение, за което Христос не би извикал, това е мое. Да. И наистина са повече християни по цял свят в момента Господа да преоткриват тази важна истина на всеохватното господство на, да, на нашия Господ Исус Христос. Всъщност Лой Джонс е този, който е, както казах, пълен християнин. Да, защото, не е само неговото богословие, което е пословично, но и неговия живот. Нещо, към което ние като християни трябва да се стремим. Идеята на тези събирания, някой ми беше казал, защо говорите за тези хора с такова да, посвещение и възхищение, да, ако щеш. Ами защото тези хора са пример как ние да живеем. Най-важният пример е Господ Исус Христос и нашия пътеводител и учебник е Божието Слово, но Бог ни дава герои на вяра, които ни учат на тези истини. Облака свидетели, да кажем. Да, този облак свидетели, както каза и пастир Вълчев, не спира. Пуританството наистина не спира. Този облак свидетели, който го виждаме в Евреи, той продължава през църковната история. И го виждаме и до 1981. Да, аз също така чух от едно-две места, едва не, че ние почваме да се фокусираме върху хора, да даже някои хора казва, вие издигате историята, Бог и църковна история, значи не е така. Във всичките тези лекции ние говорим и слушаме за това, което Господ прави в живота на нашите бащи във вярата. Не случайно наблягам на бащи във вярата, защото писанието категорично казва, че ние имаме отговорност да почитаме родителите си и естествено на първо място там става въпрос за физическите ни родители. Но апостол Павел в посланията към своите съработници и деца във вярата казва, да ги насърчават, да следват неговия пример. И ние също обичаме, уважаваме тези, които са били пред нас във вярата и са доказали с живота си всъщност верността на Бога са ни дали добрия пример, който да следваме. Ние осъзнаваме, че християнството не започва от нас,
И с благодарност към Бога се смиряваме. И кой беше? Не знам дали Спържен беше казал това, че ние ще заставаме на раменете. На раменете, да. Да, на тези великани във вярата, смисъл хора, които Господ е направил да бъдат, да дават плод в тялото поколение, за да можем да видим нещата и да продължим това свято дело на Божието Евангелие, на Царството в нашето поколение, да предадем на следващото. Така че не мисля, че фокусът е разместен и че хората получават слава, която принадлежи само на Бога, но ние се учим. Всъщност християнство е единствената вяра, която е историческа, т.е. набляга на това, което Господ реално върши в историята, върши чрез своя заветен народ, от който те хора всъщност са част. Така че ние наблягаме на това, което Господ върши тогава, за да продължим делото. Само да продължим думите на Ники, че всъщност наистина това е Божието действие в тези хора, които са се смирили и са оставали толкова, че са оставали да може Божията благодат действа в тях. И всъщност, разглеждайки техния живот, ние започваме да ревнуваме Бог да действа по същия начин и в нас, и сред нас. И това е, може би, наистина прилича това, че ние всъщност се възхищаваме на тези хора, но всъщност ние се възхищаваме на Божието действие. На първо място. И така ревнуваме и копнеме това нещо да го видим днес в нашата църква, сред нас. Иначе аз пък искам да споделя една от първите книги мисли, която прочетох на доктор Мартин Лон Джонс, беше Проповедник, Топовете и Проповедници. Да. Това беше книга, която така ме запремени, просто той говори толкова за това какво представлява проповедта. Всъщност това е Божието послание към човека и този, който Бог дава това послание, то така говори в него, че то няма как да, както Павел казва, горко ме не проповедам. И другото, което така, те са много нещата. Аз втори път чета вече коментарите върху проповедта на планината, но това, което аз винаги съм търсил в моят живот, да тръгна от основата. Да мога да знам откъде да стъпя, за да мога да се изправя и да продължа или да вървя напред. Това той го прави много добре. Просто хваща нещата в основата, не старични неща, които да, биха ни зарадвали душата, обаче те не са основата, където човек може да стъпи. Във връзка. Това, впечатлява през няколко глави, той казва, е този стих в Библията е най-силният за светостта, примерно. Той се възхищава върху всеки. Един стих с такова преклонение пред Бога, просто наистина показва неговата любов към Словото и към другото, което той, нали, така като негова много силна тема е, това е силата на Евангелието. Евангелието, което е способно да промени хората, което е сила за спасение, както казва апостол Павел, и нещо, което може би ние сме така загубили като вяра, като увереност и като разчитаме на методи, на неща, които на нашия опит, които да разкажем на хората, но всъщност сме забравили за това, че самото Евангелие само по себе си сила за спасение. Боже, сила за спасение. В връзка с това, което казваш, не случайно неговото проповядване е толкова бележито, защото той гледа по-голямата картинка. Той е учен още от времето си като лекар да направи диагноза въз основа на всички неща, които са според изследванията, епикризи и така нататък. И по този начин той проповядва и той гледа и Божието Слово през тази призма. Той винаги гледа по-голямата картинка, изтегля погледа си по-назад и вижда в този пасаж, в този стих, има нещо по-дълбоко и по-дълбоко. Следователно, той заради това е толкова, толкова известен, толкова добър в проповядването си и толкова неговите думи могат здраво да се забият в ума и в сърцето и да останат там, защото той има цялата картина. Има целия поглед.
Докато много хора се фокусират върху малките неща, върху дребните неща. Сега, искам тук да използвам възможността да благодаря на наши домакини от Първа Евангелска съборна църква. И тая част от събранието просто да завършим с молитва, след което ще продължим да си говорим, да разискаме тук или горе на кафе. Да. Но добре е да завършим с една благодарствена молитва. Ще помоля момче да се моля. Господи, благодаря ти за това време, което ни подаряваш. Благодаря ти за това, че ти си този, който работиш в нашите сърца и ти си този, който искаш да изпълниш Твоята воля чрез нас и благоволяваш да го направиш чрез нас, да направиш съучастници в Твоето дело. Благодаря ти за този огън, който даваш в сърцата ни, да търсим Твоето лице, този огън да купнем за Твоята святост в църквата, в Твоето тяло и да прокламираме Твоите истини в пълнота. И да търсим Твоята слава. Не нашата слава, но да. Твоята слава. Моля те, ти работи чрез нас, дай ни ние да бдиме в молитва, да търсим Твоята лице, да търсим действието на Святия Дух, да разчитаме на Твоите усилия, на това, че ние организираме на нещо или правим някакво събиране. И макар сега да не сме се събрали много хора, благодарим те, че има възможност това нещо да го гледат и други хора. Да, ние вярваме, че ти благоволи да работиш в сърцата на хората и да промениш, и да възвръщаш, или възвръщаш към Твоята святост, към Твоето слово. Заради името на Исус ти благодарим и те може всичко това. Амин. Амин. Благодарим за чудесната За мен беше лекция. Привилегия. Аз научих неща и съм предизвикан, така че вярвам, че за всеки бил това проблем. Имаше още доста, ама времето свършваше. Знаеш, значи ние говорим за това, че има някои личности, за които трябва да продължим. Между другото, само да, понеже брат Олег ми напомни, аз съм приготвил няколко снимки за нещата, които говорех. Е хубаво да ги покажем. И съвсем накратко, само за няколко минути. Значи това е първата църква на Ллойд Джонс, построена през 1714. Това е вътре в църквата. Това е църквата в Аберон, в която той е служил за първи път. А това е Уестминстър Чапъл, или църквата в Уестминстър в Лондон. Това е амвона на Ллойд Джонс. А човекът, който видяхте преди малко, е Ди Кембъл Морган, бележитият проповедник, който го вика да бъде негов заместник. Това е църквата в Южен Уелс, в която той за първи път пастирува, от 26 на 283 члена. Съвсем, а пък това е Уестминстър Чапъл, която побира около 4000 места. В момента от консервативна, калвинистка, реформирана църква е класическа либерална църква. Затова е, те са няколко. И тези два тома са всъщност първите книги, които той чете относно методистите калвинисти. Методистските калвинистки църкви, които са в Уелс. Ето е тези два тома, които са издадени от Знаме на истина в Шотландия. Това е няма...